Колко часа гледаш това? Неща, които можеш да правиш сама след разделата си, които със сигурност ще ти помогнат. Имам плейлист относно тази тема, така че разгледай го. А сега нека да започваме. Научи нов танц. Знам, че звучи странно, повярвай ми, но когато преживях първата си раздяла, започнах да се уча да танцувам бачата и писах в YouTube всякакви туториали, търсих. Честно казвам, се заребих. Така че това до голяма степен отвличаше вниманието ми и намерих нова страст, която после бързо ми омръзна, но важното е, че си е свършил дейността. Прочети книга, дори да книгите са създадени за това, за да можем малко да се откъснем от действителността и от суровата реалност. Така че намери си някоя хубава книга и я прочети. Буквално влез в нея. Последвай и избягвай да гледаш историята на човека, с който си се разделила. Махни всичко, което те е наранявало. Напиши писмо, което никога няма да пратиш, но е много важно да го напишеш на хартиен носител, за да може после да го изгориш. Между другото, действа толкова успокояващо. Това е също като да напишеш всичко, което искаш на чиния и да я щупиш някъде. В смисъл, наистина, пробвай. И не забравяй, че пък с каквото и да преминаваш, не си сама. И че щом така е станало, то това е било най-доброто, което може да стане.